Той хора не мога да срещна там. Напоследък са големи, малки кученца. Видят дива Индия, живота трябва да се съберем, нека да изчезнат. Ама Светли гледаш това още там. Зеленчуците. Малки темпове. Няма. И нямаме желание. Нямам време, нямаме желание много. Правя клипче. Пепи. Бени. Марянка. Роси. Русица Неделчева. Да, аз съм решила. И то сме вика. Внимавай, после какво ще качваш да няма... Ма ще ме кача всичките и преди каквото знаете. Спасявай. Да, защо нямаш Фейсбук? Чистачка ще остана, ама няма да остана. Защо бе? Защо бе, Данче? Йови Шаханов. Ми трябва да си направиш. Маги? Маги, какво правиш? Какво? Малко те заричаше. Да бе, аз помня, че аз работих съгласен. Ани? Ти ли беше съгласна? Съгласен, а ти резерв. Какво правиш, бе, Ани? Не притикай в ухото, бе. Ало. Кога заминаваш? В неделя? На обяд той не остана. Следващата среща кога ще бъде? Еми, като си дойде, ще ви извести, ще ви пише във фейса. Като видите, че си кача самолета на стената, значи стягам багажа и идим да ма няма. Ами за Коледа ще си дойдеш. Нема, сигурно. Няма. Тя сега заминава едва ли. Как за Коледа няма да си дойдеш? Няма. До сега си идват. Чак Чак на вакансия, на лято. Нали ви снимам? Ами до сега си идват, обаче. По-отрадно ще кажеш, като си идваш, бе. Да, бе, ще ви пиша, бе. Направи си Фейсбук. От скайпа не можем да се засечем. Виждаш какво става. Пък във Фейсбук виж какво е лесно. Марианче, много мълчиш, бе. Ма ти има време да ти казваш какво вече. Сериозно? Да? Да. Едно време повече съм. Ми да. А сега слушам. Сега само слушаш. Ти за първ път ли идваш на среща? Не, веднъж съм идвала. Нищо, някаква пицария. Икономическия Добре, много се радвам. Виж колко много хора дойдоха. Да. Ти в Русе ли ще останеш? Не, отивам за утре. Къде ще спиш? У дома. А ти имаш вас. Вярно, че имаш мама. Добре. Пак станаха. Рости, къде ще спиш? При Завъртиш, те пак стават малки. Те мислиш. У дома в градинка. Данче, какво правиш, бе? Помагам. На кого, бе, Данче? Добре. Тя се не разбира. Ти се не Жужи? навсякъде се ръгаш. Здрасти, Жужи. Тук не разбира. Гици? Не разбира. Какво правиш? Навалица. Добре. Сузи, ти какво правиш? Пия бирчето. Ало, с тая бира ще ти замръзни шушона. Руми? Здрасти. Вие сте комбина със Светланка, така ли? Погледни ма те! Абе, Румелия! Ама стига там и ади, погледни ма малко, бе. Голямо папкане. Краси, здрасти. Какво става? Целувки? На Гърция. Ани? Здрасти. Папкаш ли? Добре. Маги? Маги? Глухарче! Не е така, бе! Ма много викам и ме чуваш, моля ти се. Гици, що избяга от мен, бе? Гицки? Гици? Гицки? Що избяга от мен, бе? Досаждам ли ти? Викам, сега отивам на среща с ученичките си и приятелките си от Фейсбука. Точно така. Да си направите всички Фейсбук и там да се виждам. Виж как се намерихме. Ма как не организира? Ами... Извинявай, този път аз ви организирах. Ще ме прощаваш. Аз ви организирах. Много ти се моля.
С съдействието на всички става. Върви се обади на Калинка Когато пак. няма отсреща, на Калинка я оставих съобщение. И аз си оставих и кажи, че съм много обидена. Те и отиват, нищо, те и ходят. Ще отида и ще я кажа. Как е ходила в фризьора. Магари съм ходила на фризьора, аз сама се правя. Ама аз съм за да гадна джиджина. И имаме, да, защото съм пичка. Има. Аз тук забелязах, че И татуировка има. И имам и татуировка, да, и всичко имам. Аз се излагам, точно те. И на ни маха. Няма. Ще го намерим малко преди пенсия. Който нямаш ли? Къде? сега такива работи.